Къде е Най, мама? Най, къде е? Я ми покажи Най. Ето я Най. Изпей на дядо една песничка. Къде търсиш сега Найчка? Няма е там. Къде е Най? Къде е Най, мамо? Я цункай Най. Можеш ли да цункаш Най? Кажи Най. Ти какво ми изключи? Защо изключи компютъра сега? Изключи ли го компютъра? Да, и сега ще го включим след малко. Чакай, не пипай там. Чуваш ли? И кое беше най-трудното според теб за него? Я да пуснем. Чакай сега да зареди компютър. Чакай. Ела, тук сега. Чакай да видим сега, да видиш как ще се появи Найчка. Найчка, къде е Найчка? Твоята Ная. Там е Ная, да? Я викай Най! Чакай. Спри сега. Чакай, мам. Айде да видим сега Найчка. Сега се появи Найчка. Какво направи?